Ето ни във втора част с днешния епизод. Тенис, Майами Мастърса започна. Сега нещо трябва да измислиме, за да не се повтаряме с това, което казахме преди Мастърса. Освен да вратар и волейболи, да кажеш, че тенис и Не, виж, тениса ми куца. Тенис на маса по-скоро така любителски, но тенис на корт не съм стъпвал. Признавам, но харесвам много. Тенис на маса мога да те пробвам. Но харесвам да гледам, фен съм. Сега, какво направя? И аз съм фен и сега имам голема дилема. Обещах си миналия път да не висна цяла нощ и да не гледам повече Григор през нощта след загубата му от Сок. 5 дена ме беше яд и сега ще чуя да гледам или да не гледам. Първият матч се очертава пак нощен. Чета Гонг.бг, нощен, ако ще е така, аз може и да го гледам на запис. Не знам, но пък на другия ден е петък срещу събота, което така би могло да... Това му е чара на спорта, че минава една седмица, забравяш и Гришо излиза пак. Лицето на българския спорт отново на фронта, този път Майами. Така. От едното крайбрежие в Индия Уелс, в другото Америка, в другото пак по плажовете, пак хубави снимки. Григор излиза е... срещу 150 и не знам си кой аржентинец. 150 миналата година е бил в топ 20 някак. Гриш има на този турнир един отговор според мен. Ще падне ли в дупката, когато сам влезе, когато сам ще отвори пред себе си след загубата в Индия Уелс от Сок, или ще я прескочи и ще продължи напред, така както започва годината. Сега ще разберем тази година по-добра ли ще от миналата, или ще я караме отново на както дойде. Този път единственото лошо е, за разлика от Индиан Уелс, където наистина пътя му беше открит. След Сок е, че на осмина финал, ако не се лъжа, дебне Надал. Да. С когото той тренира тези дни. Те си го изиграха мача в аванс, така. Няма лошо. Нищо лошо, това са част от правите тенис. Аз съм пък на принципа, че Надал, то се някога трябва да се пречупи. Дали на Australian Open беше на толкова. Нещо важно, тук няма какви точки да губи Григор, така че той нека си бие два пъти да падне от Надал или да бие. Там вече матча е ясно, Надал е каквото дойде, че си търсиме реванша за Австралия и така нататък, но айде да бие първите два мача. Да стигнем до Надал. Да караме поред, защото втория му съперник е в златната среда, по-скоро от неговата черга и няма да му е никак лесно. Иначе Григор трябва да покаже, че наистина расте, защото иначе влизаме в фазата, може да падне от всеки, да бие всеки, което ние от Григор си го знаем. Чакаме ново израстване, защото пак казвам, че има достатъчно тенисисти в топ 20 и на ръба на топ 10, които Григор би трябвало да задмине като бърз влак. Малка гара. Докато чакаме ново израстване, нов клип се появи на песничката, която... И то с голямо израстване. Да. Сега ти като участник в хор Гусварче или как беше, мисля, че може да дадеш една експертна оценка, защото според мен, аз като от хора на 19-та гимназия... Аз по принцип, ако знаеш сега, мнозина ще кажат, то ясно, че той от футбол не разбирам, а така от музика по-разбирам, отколкото от футбол, нали? Това вече да не се... Аз като един обикновен бас от горния ред вляво на хора на 19-та гимназия, според мен те бяха поработили и бяха израснали доста. Макар че имаше според лека компютърна обработка. Имаше... Но те и какво пе сте карат на компютър? Да, виж сега. Мисля, че нарядко така би трябвало да... Що е много хубаво беше, повече трябва да тренират преди да... Не, то е много хубаво. Това път го изпяха супер. То е много хубаво. Той Божинката на всеки 3 дни пускаше едни тотално безмислени неща. Божинката е рап. Рап. Божинката рапира. Турбо фолк рап. Божинката рапира, докато тези хора тук си... Беше хубаво тук, добре. Нека да кажем, имаше много добро включване на Джокович. Там в един момент, нали... Избуха. Да. Плюс това трябва да отбележим факта, че не знам дали си обърнал внимание, но Федерер и Хаас пеят заедно. Да. А Григор сам няма подкрепа, разбираш, защото като си с някой друг, може там да ти се загуби фалшиви, нали, така, двама, то става като на сватба, нали. Но Григор се пое инициатива и сам, нали, на Hold Me Tight. Така той оттам се включи. Те нещата... Включи се на... сега. Да, още малко. Стига. Само още. Получи се. Не бе, казах къде се включи Григор, нали, на Hold Me Tight. Къде се включи? Там, който иска да си го гледа пак. Ще го приложим тук така. Ето го е хор Гусварче. Госларче! Гусларче. Да. Какво Гусларче, така се казваше сега. Беше. Сега. Така, добре.
Аз се радвам на Григор Димитров, Така. защото той е част от елит. Тренира си с Надал на корта в Майами, пее си с Федерер и Хас. Той е част от каймака на тенис последните седмица-две, за разлика преди Индиан Уелс, много с Никол Май, тя нещо явно има ангажименти. Тя мая кащи по бельо по булевард Холивуд. Така ли? Еми тя с това влезе. По булевард Холивуд с една прозрачна рокличка дефилира. И то грехотапа да Не, то на с някаква вата на булевард така. Холивуд, да не ти кажа, върви. бех летото. Да. Така цигани е, че там всеки мангал си показва номерата. В смисъл, Никол си... Отиде тази серия. Така, Защо? кажи сега. Не, защото... Защо? Да, Какво не, знам, да. Кой беше Борован Холивуд? С звездите ли? То с Той е- най-големата Знам, цигания. знам, То са трагедия. там един се например костурката нинджа. Една стои по цици и статуята на свободата се прави. Има Не, Зоро. то е пълно Абе, със всички знам, бе, аз такива съм бил, фастъци, там е и само са чилици, някакви, всички фастъци, чилици, долнопробни тарландци, такива, пиардета, на Хуан Деса, пънкове. братовчените, всички са се направили на някакви и се снимаш с теки събираш кинти. Да. Един се направи на всеки идиот. Да. Така че Никол се пусна в тая история, нашия по-концентриран изглежда. По-концентриран, ще на го видиш. източното крайбрежие. Нашата дори с песен. Да, по-песен. Така че, айде да видим какво ни чака. Влизаме стискаме в графата, палци, Майами. живот и здраве. Пак 1000 Понеделник, точки. понеделник, когато е следващия ни епизод, може би, надяваме се да е изиграл успешно първите си два матча от Майами, петък вечер, неделя Как го вечер. нарече Надал, като му си ядоса след Австралия? На какъв анимационен герой го сравни? Надал ли е? Да. Покахонтас. Същия е. Моля ти се. Стия май, само последък малко се пострига така, малко влезе абсолютен Покахонтас. Моля ти се. Така че Бехен Бой срещу Покахонтас. Чакаме този мач, за който говорим, живот и здраве, понеделник. Да. Или Григор да ни остава ни от Мула Холандия, Гришо да го опердашат хубаво в Майами и понеделник ни чакат прекрасни епизоди. Да. Изпълнени с позитивизъм. Да, факт. Дано да е обратното. В крайна Дано, сметка, дано. Това да е, си което пожелаем си успех пожелая. на българския спорт. Ще я добавя нещо, остава и еди кой си да бие на изборите, ами... Това почти сигурно. На То натам върват нещата. Майко му. Натам. На ние... Конника ще въз кажа, че глава, агитация. да. Айде, ще кажа, че агитация. Конника въз глава. А ние сме на всеки километр. Да, добре. Майко мила. Трагедия. Дай поне спорта да биеме. Точно, аз ти казвам, че тук някъде ще го закриваме този сериал. Нека не го закрием, или че ни закрият. Смей се! Първо партийно решение в понеделник. Смей се, още 2-3 дена се посмееш. Хайде, Яхме колета. Хайде, да. Хайде, стига тук.